Проверь, старши лейтенант. Граничен наряд състав, редник Маринов и редник Христов се явява за получаване заповед по охрана на държавната граница на Народна република България. Законът на граничарите е мълчание. Зорко мълчание в напрегнатата тишина и бойна обстановка, и разгадаване на шумове, на стъпки, и един автомат, който оправдава тяхното присъствие тук, когато те трябва.